Здравейте, хора! Това е клипче на CS Death. Тук малко почнах да играя. Да, виждате синята дири зад мене. Малко почнах да играя, защото терориста, както да чувате, си е взел от някъде калашник. И на спална, както виждате и там, не може да се седи. И стават 3 минути до като свърши това мап. Това е бати лесния скок. Това е бати красотията. Това не знам какво прави тук. О, виж, това се движи. Добре, тук трябва да клекнеш. Клекнах. Добре, съм сигурен тук на този мап, защото постоянно да става нещо с това терористи. Уау. Ето, както виждате, това става винаги. И сега сме терорист. И сега ще минем мапа от тук. Еха. Да, това е доста яко. В смисъл, ако не искаш си терорист, просто скачаш страни. Не можеш да се самоубиеш. Така изтървах маповете, не ми дреме. Уизук. И добре, това е доста трудничко да се направи. В смисъл... И бахти джумпа. Тук 100% мога да се кача, тук не мога. Искам да пусна и този капан тук. Не точно се додрайва, като гледам. Да, може да говоря малко тихичко. Да. Не мога да го обясня. Чао, чао! И... сега се домъкна на тук да ме убие. Така... мисля, че няма да може да ме убие и... се спасих! Какъв късмет, тък му дойде да ме убие. Има някакви американци тук долу. Да ни дреме. Смятам да правя клипчета, за да си запълня профила в YouTube и в VBOX. Това има доста килове. И сега пак трябва да влезе на... защото понякога така затепва самия сървър. Може от компа да не знам. Ще има няколко части на видеото. Естествено ще снимам максимум колкото мога. В смисъл остават още 10 минути, то няма ли много голям клипа. Просто ще подскачам наоколо, ще се пробвам да мина мапа. И това е. Като цяло. Да се надяваме, че някой мап, който няма ли толкова гаден. Зато не е гаден, ама просто
Мраза дълги мапове. Може да е много трудно, ама па е кратък. Защото много дългите мапове изискват много джъмп и като... О, да, то го знам. Гадно нищо. Сега малко се цепи. И има тук някакви странни гласове, рето много ме дразнат, ама не знам как се махна. Сега спра звука на играта. Сега. Така, ето така, направихме си следа, ето. Да, трябва да си простията. Тук не е по-трудно, не че ще ми се трудно нещо, да има. Така, бум, айде, чао, чао, чао. Сега ще седа и ще се наслаждавам на пребиванията им. Освен ако да е някакъв смулти джумп. Така, на всеки случай. Виждате, мапа е доста кратък, след това тея тука тъпите стълби. Сега това. Ето, чао му. Тук това, тук е това. Следващото е това. Те стълби ги дърпам и те се прецакат спадат долу. И след това го завъртам, да не може да минат. Джампинг, да, това. Ето сега един ще дойде да ме убие. Давай бе, няма ти преча. Давай, ще зяпна. Но искам да ме пуснеш. Ева си как умре. Толкова пък много не трябваше да го пускам, ама. Ето, хебатитата стена. Виж. Знаем какво си направите безплатно ползване на този мап. Сега ги дърпаме тези прости, тук пак да не мога да минат. Пак го дърпам. Там да го ползвам пак. Ето тук. Скачате отгоре и почвате да натискате. И как се виждате, вие се возите и това се върти. Така им пречите доста. Те май са още доста на старта, доста. Да. В превода. Заради този капан. Бях си, че не бих искал да пускам капаните, ама сега ще му преча пак. За да ме да подейства. Бързай, бързай. Пуф. Пуф. Но ми се иска да пада в тази лава да умра тук, ама топа. Доста не ми става. Ето тук ще зяпам горе. Ми така. Както цяло, тези мапове са доста... Да, тук ми се бъгна мишката. Ето как го правя, там има някаква овца, която пречи, като скочи тук, ако се забиеш нея. Паш долу изминаваш. Минаваш като виснал хуй на дядка. Но ми кеф тази синята дега, специално нея, защото другите са ми някакви тъпички. Долата си не искам да ми пречи въобще, ама... Арфата минава мапа. Мини го дана. И се изсипа... Да, и аз съм зай кретен с нож. Защото е 2 стрелкички, 1 плюс. Да, все едно. Малко се побърках. Сега ще поминат мапа. Няма да ви преча, момчета. Давай. Дай бе, се маха, маре. Това е така, да не работи, не работи. Аре, готови сме. Сега сега ги чакам тук. Сега ако се пребият за бат ти тъпото. Аре бе, дъртаци. Аре бе, педруга. Аре бе, Василе. Аре бе, Василе. Аре бе, обима бе. Така обима.
Ариби Василия и така, копаем там. Нищо все едно. Да имам първоначален тъп пистолет. Баш фейла. То си го минавам като... Да, това може да не го прави. Това ще пусте стълби, епик фейл. Да, сега ще чакаме този да го мине. Да направи това и да се прибия най-мазно. Тук много път ми се е случвало да не ми схъби кръв. И да не умирам ми. Беше малко доста тъпичко, защото трябваше да седат долу, докато не убият терориста или терориста не бие. Някакво такова бати. Да, така. Не мразя някой да застане точно като скачам. Тя винаги ми пречат. Втората част ще е след като кача самия клип на самия компютър, защото няма много место това да снимам от фотоапарата. Ето е. Най по-бързо е мангал. Ми кажа, че това се преби. Не се бе. Клавиатурата ми е малко бъгава също. Понякога ми се бъгва самото А и продължава разкача и дъто в този случай е невалидно, като самото А продължава да подскача да върви да изчече. Май съвет телевизор. Да гледам спунк. Да гледам тези спунки, бе. Аре, бе. Този телевизор не работи, бе, педерах. Аре, бе, педеруга. Аре, бе, така не мога не направи, бе. Аре, аре. Така, браво, бе. Телевизор така. Добре. Си мисли нашия телевизор. Аз съм по-добър на малките скопчета. В принцип съм по-добър в малките скопчета, дето са SDA. Например, ето тук, дето са. Ето тези скопчета са много добър. Понякога да ги прескачам. И да. Чакайте малко. И да. Сега ще чакаме. Натиснах много рано копчето. И тъй като цялото мап, специално на тези стълби е най-гадната част. Веднъж един мой приятел го задържаха мапа към 1 час и не можахме да отлепим от тези копченца, защото това е много гадно. И го минах. И сега това не е предвидено да се направи така, както аз го правя, но както и да е. Покажи ми, да се пак минаване. Добре, това за какво пуска тази простия, като тя вече е паднала. Да! Друг път тях ходил лево, бе. Да, се няма го пусне, са то ще мине. Се батне джъмпа. Сега като се дръпне, скачам и аз. Аха, не съм толкова стъп. Не съм толкова стъп, да знаеш. И скоро ще спре клипа. Бих предпочела да го спре да почна втората част. И... Да, оцеляхме тук, ама... Сигурно да ще оцеля тук, затова спирам клипа до тук. И ще се видиме в следващото клипче.